И здравейте на всички, днес ще ви покажа моя един от населените мапове, в които имам най-много блокчета. Здравейте, пичове, аз съм Даниел. Извинете хора, помощниците са тук, майтапи са, колегите са тук. Това е училището. Това е, разбира се, басейна с спасителско място. Това е къщата ми в далечината. И мисля да започна като я покажа. На първия етаж е кухнята с масата. И това би трябвало да е хладилник. Не знам в началото на какво ви заприлича, но не съм про на Майнкрафт. Тук горе е спалнята, а това е банята. Разбира се, с душ кабина. Не е вярно. Да, не е вярно. Не е вярно. Седно. Не е вярно, аз съм асистент. Асистент. Седно, добре, да ни прекъсваме клипа, да, продължим. И нали ви казах, че това е училището. Зад банята съм паркирала някакъв черен кон. Тук също съм направила вана и душ кабини. Като влезеш тук в училището са шкафчетата. Покажи моето шкафче. Да. Това е шкафчето на Иван Минев. Това е моето шкафче. А това е шкафчето на Дани, богаташа. Това. И това са на външни хора, бедняци. Забравих, в шкафчето на Дани, разбира се, тъй като е богаташите обикновено не са много наред, съм сложила пръчки, да знаете, че тия пръчки са цигари. И от тук като влезнеш, разбира се, класната стая не е много модерна, но доста хора не правят столова, но аз тук направих и тук изгубени вещи, като останалите цигари на Дани, панталони и запалка и други работи. И тук е... Нещо пропуснах ли, хора? Стадиона? Не. Не е адвокат Даниел. Не е асистент Даниел, де. И тук е футболното игрище. Това са някакви лампи и аз не знам как съм ги направила, но... И благодаря, че гледахте днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако не, ще се самоубия. Да. Лайк, комент.